И така, здравейте ви, боксето, че сме с пети епизод от поредицата на менеджер мод с отбор на Левски. Сега имаме матч с ЦСКА. В момент да видим Иван Светков ще бъде на върха на вместо Георги Пашов. Да видим дали ще успеем да победим чорбарите. Между другото, знаете, чакаме да видим дали Мари ще ни стане треньор. Лично доста се вълнувам аз, но да видим какво ще се получи. Значи не професионал ще бъде. Да. Някой мача може да играе на World Class, но ще видим. За сега е така. Вижте Тони Калво. Извинявам се, че не качвах дълго време менеджер мода, но бях малко по-лен. Така, да видим сега. Ние сме на 5-то с 8, ЦСКА с 9 на 4-то място. Така. Сега ще видим първият си сигнал. Ето го и него. Борис Галчев към Яни Зико. Зико задържа. Отдака Спас Делев. Вече Зико и Делев са, както знаете, в чуждестранни отбори. Продадени са, но тук все още ги има на фифата. Което няма толкова голямо значение. Сега Делев. Възможно за ЦСКА да видим Жуниор. Тук се обърка. Центриране към Яни Зико. Той овладява. Там Старот ни се бори, срещу него успява да вземе тази топка. Възможно за контра сега да видим. Иван Цветков. Подава към Жуазиньо. Да видим. Жуазиньо, Грини. Много Иван Цветков. Петката на пета. Сега добра възможност тук. Няма нищо да се получи отново. Яни Зико. Делев. Между другото, мисля да започне менеджер мод с Blackburn. Пишете дали искате. Освен този, нали, той ще си го качвам с Левски, но и с Blackburn да направя. Слаб отбор ще играе на World Class всички мачове. С този отбор ще бъде интересно според мен. Но кажете вие дали искате или не. Сега Делев воде за ЦСКА. Делев отново. Генчев към Яни Зико. Борис Галчев, Генчев задържа топката ЦСКА. Сега тук груба грешка на Яни Зико, Жуазиньо. Дали ще успее да се възползва. Отдава към Иван Цветков, да видим. Няма кой да стреля отново. Гаджев сега. Жуазиньо. Иван Цветков връща към Жуазиньо. Да видим. Трябва да има нарушение, точно така ще има. Да видим какво ще направи тук Владимир Гаджев. Удар на Владимир Гаджев в право стената. Избита топка. Иво Иванов стига. Тогава не не става към Гаджев. Тони Калво. Видим Испанеца. Тогава към Жуазиньо. Тук трябва да има нарушение, но нищо не дава реферът. Тук им щетява, може да кажем, Йолов към Жуазиньо. Бърка Жуазиньо спаса. Генчев. Яни Зико. Добра игра защита за нас. Сега и Иванов. Иван Цветков. Тони Калво. Ето му е тази топка. Нищо интересно от първите минути. Тони Калво сега опитва с дълго подаване да изведе. Там Иван Цветков не се получава. Грегори Нелсън, който също вече не е ЦСКА, но това е друг въпрос. Подава към Иван Стоянов. Срещу Иво Иванов. Да видим. Чериха си тъч тук. ЦСКА. Доста важен матч. Зависи кой ще вземе четвъртото място от тук. Да видим сега. Жуазиньо грешен пас тук. Добре. Успява тук Йолов да отнеме. Да видим Христо Йолов. Добър рейд на Йолов. Да видим какво ще измисли там. Успява да спечели корнер. Не. Отново не ощетява съдията. Тук трябваше да има корнер според мен. Както и да е.
За мен тук имаше корнер. Но нищо. Ето тук много нарушение. Просто няма какво да говорим. Подкупани съдии. Много мраза. Както между другото имаше такъв съдия, имаше подкупен матч с и с Лудогорец и с Литекс. Според мен беше купен матча. Но това е друг въпрос, друга тема. Минаваме до добавеното време. Дали ще направим нещо за тази една минута. Иван Цветков, Гаджев към Цветков. Тук той не успява да се пребори с тези топки. Това е краят на първото време. 0-0. Да видим тук и началото на второто. Между другото не знам защо играе в халфовата линия. Отборът би трябвало да го сложа на кривото, но нищо. Дори иначе ще го покажем. Това е Тони Кал, тук успява да се освободи от Жуниор. Все пак греши тук изпанеца. Тук добре обаче, Нунио Пинто успя много добре да отнеме, но после Попов си връща по движението на тази топка. Между другото Славия повежда си на 2 на Пиньор Перник. Стоянов, преса от наша страна. Генчев, добра така на ЦСКА. Тук Грин успява да му отнеме доста елегантно. Ето сега Жозиньо, да видим. Бразилецът дава към Христо Йолов, да видим Йолов, влиза в наказателното поле. Йолов удар на Христо Йолов и тук има доспа. Това е доспа за нашия отбор. Добре, Христо Йолов ще се нагърби капитана на сините с тази. Да видим. Удар на Христо Йолов, това е 1-0. Ето, че повеждаме в 56 минута с гол на Христо Йолов. Капитана на сините отбелен се. Много добре тук виждате Йолов. Удар и никаква реакция от Треди Самболи. Добре, повеждаме. Да видим сега ЦСКА, дали ще може да ни отвърне. Борис Галчев. Най-после съдията успя да даде нещо за нас. Сега Владимир Гаджев. Тони Кало, да видим дали второ попадение ще успеем да направим и да решим този двубой. Генчев, Жуниор. Изчистена тъпка тук от Жуниор. Сега ще го смяна в стана ЦСКА. Предвидимо, просто влизаме на страна Грегори Нелсън. Нунио Пинто, Гаджев. Калво. Жозиньо. Подава към Тони Калво. Калво намира Иван Цветков. Добре, да видим ударът на Иван Цветков. Неточен. Между другото сега точното време за смяна. Да видим. Георги Пашов ще влезе място на Иван Цветков. Младият ни нападател. И Дани Младенов на място на кой да бъде. Може Лазиня, нека. Ето и сега и двете смени. Между другото следващия ще бъде след 2-3 дни, освен този. А също където да искате менеджер мод с Blackburn или с някой отбор от Висшата лига, разбира се. Пишете с кой не искате Blackburn. Но аз смятам, че с Blackburn ще е интересно, тъй като е слаб отбор и абсолютно всички мачове ще бъдат на World Class. Способът отбор на професионал ще бъде само. Ще бъде интересно според мен. Сега да видим тази атака Иван Бандаловски. Националът какво ще измисли тук, задържа. Добре, Орлин Сталки му отнема. И предпоставки за контратака Йолов. Задържа, той подава към Дани Младенов. Да видим сега тази атака. Младенов сам. Да видим. Младенов. Георги Пашов. И ето, че Георги Пашов се разписва. Георги Пашов се разписва в 72-та минута. Дебют за Георги Пашов. Тоест не е дебют, извинете, някакъв мач направи, но ето, че се разписва. Виждате тук страхотна работа тук на Владимир Гаджев и успява да подаде тук никакви шансове за емболи. И ето, че 2-0. Предрешихме до някаква степен на развоя на този матч. Много добра игра на нашия отбор. И заслужено ще победим. Разбира се, рано се каже в футбол всичко възможно. Може да измислят нещо от ЦСКА, но не ми се вярва. Да видим сега грешка тук. Иво Иванов.
Невероятна грешка тук. Все пак Сержиньо Грилин е почти 2 на 1. Тук невероятна грешка и Език успя да се възползва. ЦСКА се връща в мача. Невероятна грешка може да кажем в нашата отбрана. И ще търпеем до края на мача. Виждате. Тук Грилин успя да изчисти както трябва Езико да се възползва. Да видим какво ще се... Интересен мач се получава лично за мен. Много грешка тук. Борис Галчев този път се справяме. Георги Пашов да видим. Не успя Георги Пашов тук отнема добре. Да видим. Подава към Дани Младенов. Да видим. Той към Тони Калво. Опит за удар на Тони Калво. След което удар на Дани Младенов и топката минава. Стремя вратата. Ударът вратата да им боли да видим. Между другото малко ще посъпаем време. Ще направим някаква смяна. Йордан Милиев влиза на място на Десли Милдър. Можем да кажем този гол го получихме заради грешката на Сержиньо Грилин. Сега добра възможност тук за Зико. Да видим добре. Този път добре играл защита. Тони Калво сега. Предпоставки за контратака. Да видим. Дани Младенов. Към Георги Пашов. Да видим. Влиза в наказателното поле Пашов. Освобождава се удар на Георги Пашов. И ето 4 на 1. Невероятен младокът звезда в този матч. Виждате. Страхотна работа на Георги Пашов. Някой ми звъни, за който не си извините. Като свърши записа ще види кой. Сега да видим Младенов. Пашов. Към Дани Младенов. Да видим дали ще му 4 на 1. 2 минути добавеното време. Галчев. Стоянов. Невероятен матч просто на нашият отбор в този матч. Да видим сега Зико тази атака. Генчев последна възможност за ЦСКА. Центриране. Да разбуваме точно. И това е краят на матча. Побеждаваме 3 на 1. Благодаря, че гледате. Това беше всичко в този епизод. Очаквайте следващия.